Уважаеми жители на община Мирково, скъпи родители и ученици, имам удоволствието да ви съобщя, че от следващата учебна година в основно училище Георги Бенковски ще се изучава по-задълбочено предмета музика. Спряхме се на този подход, защото музиката изгражда самочувствие, увереност и спомага за развитието на творческия потенциал у децата. Тя е извор на физическо и психическо здраве, растеж, знание и позитивност. Също така децата, изучаващи музика, показват по-високи резултати и се развиват като по-завършени и целенасочени личности. За въвеждане на разширено изучаване на предмета музика сме проучили както български училища с подобна програма, така и едни от най-престижните европейски учебни заведения. За постигане на нашата основна цел, а именно да превърнем училището в място, в което се развиват интелигентни и възпитани деца, се радваме, че имаме съгласието на госпожа Ивайла Цачева да преподава музика при нас. Тя е един прекрасен педагог, пианист, композитор, доказала се в обучението на деца. За нас е гордост и радост, че имаме такава личност в общината, която ще отвори вратата на нашите ученици към света на високостойностното музикално изкуство. Като концертиращ пианист съм имала възможността да пътувам, да се срещна с много хора и да опозная културата в различни европейски държави. Там децата още от малки са насърчавани да се занимават с музика, тъй като музикалните знания допринасят за тяхното израстване като интелигентни млади хора, които вярват в своите възможности. Не случайно в престижните училища в цял свят изключително много се държи на заниманията по музикален инструмент. Свиренето на музикален инструмент на практика ангажира всички области на мозъка едновременно, особено зрителната, слуховата и моторната мозъчна кора. И подобно на всяка друга физическа тренировка, дисциплинираното, организирано свирене засилва тези мозъчни функции, позволявайки ни да приложим тази сила и в други. Няколко изследвания на случайни участници, които показали еднакво ниво на познавателни способности и невродна обработка в началото, установили, че онези, които имали музикално обучение за известен период, демонстрират подобрение в множество области на мозъка в сравнение с останалите. Последните проучвания за интелектуал... Допълнителна увереност за нашия успех имаме от това, че в далечна Нидерландия има човек, който силно обича България и направи дарение от 15 синтезатора и един електрически орган за нашето ново начинание. Това е господин Рудолф ван дер Веек, който призова чрез местното радио хората от Нидерландия да дарят инструменти за развитието на музикалното образование в България. Но нека чуем повече за това от самия него. Hello, Bulgaria. My name is Rudolf van der Veek. Some people in the region know me from school projects and things what I have done. Todor Tsachev is a friend of mine, and he asked me one time to the way you want to give lessons in a basic school in Bulgaria. And I had an idea about it, and I was thinking to help him for to collect instruments to give music lessons in the school. In Holland we have a radio station, Radio M Utrecht, and there we can make our request for things what we want to collect. I spoke with this radio station and I asked them for keyboards. And then start people calling me and giving all these keyboards for free to help for this project, for giving music lessons in
Bulgarian school. Now I collect 15 keyboards and one organ, and also 4 guitars, but that I have to send a later time. I want to help Todor with this project, and I do this for the kids because it's very good for kids to have music lessons, because it raises up their concentration and they also get better results when they are learning. In Holland we have also projects like this, and the Queen is stimulate this. For now I wish everyone with these instruments good luck, nice music lessons, and I hope to see you one time in the school when you are playing on it. Greetings from Holland, Rudy van der Veek. Всичко това прави смисълта за нашите деца. Да формираме естетическите им възгледи, да ги възпитаме в непреходни ценности и да превърнем нашето училище в пример за европейско образование.